знам отида до аптеката с рецепт. Добре де. Едва ли те е пратила с рецептата до личната? В смисъл не те ли е пратила първо с рецептата до аптеката? Предполагам. Нещо да? Къде сте се си косо? Добре го издани тук. Найс! Браво на прасето. Пи. Давай гуси. Еш парички. Ножиче. Къде е? Цъкам ти по 25. Топа се на. Много добре плащата. У нас звездата, дето ребрената. О, Шака, здрасти! По-голям екс. По 2, 3 пъти по 3. Или ли поръчваме, да? Уху! 880. Браво, бе, Валю! Браво, бе, Валю! Един път. Това май аз трябва да подсъкат релките. Кое? Това за забрана. Забраната? Да. Що бе, какво толкова? Ти си беладжийка. Добре, отивам. Ще му нося. Он е отдолу заплашва, че ако не му занесете парче пица, няма да имате пари. Паля после. То пасел, че ако му занесем, ще имаме пари. Гладен човек. Ако му занесе, сега Стефи ще се видим в пари направо. Чак пък да не искам. Горе. Без заплати. Ние работим за кеф, не за пари. Факт. Не ни трябва пари. И Вак каза, че стола ти се клати, ако няма пица. Аз какво ще остава пица? Тя е на брат ми тази пица, двамата Стефи ядат. Аз нямам абсолютно нищо общо с тази пица. И накрая Вак ще го отнесе. Да. Както когато му казах, че Стеф ми е много... Мисля, че ви е по-забавно да стримам. Да. И той, Ивак, носи ми ключовете. И защо не се появява. И Аз даже ги идвам- остави някъде, аз сам си ги взема. Аз тогава идвам на стрима. Здрасти, как сте? Това Астен. Ключовете да се донесат, дори направо ги фърли в някаква кофа, такива работи, какво става? Сега е по-забавно да стримам. Вика Стефи, вика, че си по-забавен, викам баси. Какво стана, бе? Накрая той си го изяде. Охо, Йоца, добър вечер. Играхме до сега папагалите. Йоца, къде ходиш? Добре, момчета, аз слизам, ще видим в... Добре, Штефи. Нещо да не забравя. Каза, че нямаш и общо с ефилейта, щом нямаш общо с пицата. Мале, това плати много, бе. Че аз не гледам, бе. 940 метна това. Без малко да излюпиме тук един максимум, верно. Много добре. Да, ретро свитс. Да. С файловете ли? За него ли ми говориш? Дете ли ще осинове от остров? Ми там така като гледам, трябва да си дълбоко в схемата, да знаеш кое къде и какво що. Аре, нали ти е бил приятел? Той още е жив. Ама, нали това е друго нещо. Бота дойде, аз това ви слушах вече. Бота се активизира. Пламката се погрижи да ресусцитира бота. Банан е супер. Тотемче още не те е засекло с бананите. Все още не те е засекло с бананите. Засечете вече. Браво. Сега ще има 8000. Фанах 1000. Сефте! Сефте да не ми я размине кучката мръсна. Маври се! Ти си човека днеска. Ти си един път. Ето го, бе. Напред последния спин. Дай ни 16-17 спина, нещо такова.
10. Почти. Тук няма какво стане. Тук няма какво стане. Освен ако не тръгне с 2 къщи, още първия спин. Не го виждам това. Да, бе, ще пише 450, знаеш кога. Тя 45 няма да пише. Чакаме усама. Дай тук на втора по средата, бързо. На втора по средата, бързо. Браво, бе. Може и да стане ус. Имаме много голям шанс да стане ус тук. Давай сини кучета отпред и отзад. Добре, розово става. Не е на петица, ама имаме 2 четворки. Браво. Удри. Браво, бе. Още една къща и тя има много хубава позиция. Аре, бе, затвори ги тия сини кучета отпред и отзад, бе. Дай един път в живота си, бе. Добър бонус. Сини кучета отпред поне. Поне отпред. Мале, и още една къща служи. Добре, браво. Ус! Много добре. Пасторе, как познаве? Да. Може да си го взема за толкова. Даваш ли? Добре. Но як шапка, да? Това е любимото внимание като с шапки. Много обичам. Тя затова спре да идва с шапки по Верно. мен. Колко е една трета? Не. Да. Една трета избит. Горе-долу. Бомбички. Че ще извървим. Изби го. Колата върви ли? Сигурно. Върви ли? Върви, бе, так. Има ли Защо да сдръсване върви? някой? О, да. Ужас. Направо е отвратително. Ужас. Моите събле забия. Само гледам и викам, брат Мадър, как така играе толкова? Аз тази игра съм играл, защо не ми дава мен толкова? Браво, бе, добре си избра играта. Мале, it was this close. Ама как така е не цели? Не знам, така ми даде. Малката опасна. Браво, бе. Ебаго. И даже имам сега дано другите да не са празни, де. Бомба, тук се гръмне. Стотачката ми изпусна. Още една стачка. Ба малко ли за кого говориш, браво? Ако е така, 2 пъти за 10 минути в дъното. Еми да беше, ама... Мисля, че сме с Ирландия. Би трябвало да сме с Ирландия. Но то зависи много от VPN-а и от интернет провайдера ти май. Така че не е гаранция. Ще да гръмне тази, бе. Не, бе. Ай, разпъни ги, бе. Ама не е толкова се фащаме. Не мога да видя Бабички някакви. бабичките, ама те са само на четворка. Не, има пари. Да, 1500, 2000, 1500 някъде трябва да... О, 6000! Браво, бе! Това беше брутално. Браво, бе! Ус! Тия врътки не ви ги препоръчвам, малко са скъпи. Да, Имайте го в предвид. Малко риски за 66 запина пак питам. Ами, Сега обаче Премиер Импулс е на далавера, защото предния скамер долу. това не мога да го кажа никой. Той може да ти яде и 10 зле. В принцип да, но ако беше гръмнало нещо дебело, ето е 25. човек 25. Мале! Тук ще е много интересно. Какво да е интересно? Гейтса няма какво да направи. Абе, не се знае тази дали ще направи нещо въобще. Една врътка ще даде минимум. Да видим. Имал съм много скамърски бонуси с 25. минимум една врътка. Мале и слал тук, виж какво закачи 3 дами. Зад 2 лауда дори. Майко ми. Сега как е хубаво да започне да върти топките. Мале. Точно в този момент. Сещаш се какво става? Да. Само да ги завърти. Лаудче, виж как скъса валенцата. А сата фана тука, то лаут отзад може да се включи в джаза. Включи се брутално. Айде. Майко, зверско. Тук не знам, Гейтса трябва да хвърля хилядарки. Гейтса трябва да хвърля хилядарки. Казах ти, че една врътка винаги плаща. Бе, на мене ми се случва да не ми плаща така. Винаги Малинки плаща. десетки хуй.
тръгнаха, ма спрях. Много добър бонус, бе, тая най-накрая да плати, бе. Аз се обидих при малко и тя. Браво. Това си е ус от всякъде. Това си е ус. А човек, където беше предния в момента, колко му е кофт. Да, От- той О, не мога. Сайми. Разплаках се. Добре, че никой не ни слуша, защото никой друг не се спя. Ай, стига бе, човек! Чакай, че имам в компилация. О! Какво стана? Нямам си на представа, за първи път я пускам тая игра. Не знам какво стана. Не знам какво се случи. Реално е това се случи, само че на много места. Някакви... Какво е това изобщо? Някакъв лаут да ама не знам какво прилича. Аз нищо не разбрах. Окей, вече разбирам. Имало е някакви ексове, аз не ги видях. Само видях как прави по момента екран в някакви лаудове и от някъде дойде 50 екс. Бас якате, за първи път я играя. И Иван тук ми говори някакви глупости. Браво, бе! Браво ми, бе! Как я целих, бе, да искам? Браво, бе! И почваме с муха. Мух. Това е още мух. Знае си те. Валерия тук ще нарече Креми лека жена ли? Как така знае си те? Добре, има втора муха. One eternity later. Скоро май няма може да си купуваме спина, ако не направи нещо това. Мали, това е много добре. Айде! Айде! Ус! Най-накрая ще отвържиш. Маймунке мръсна. Влезнахме в компилацията леко изведнъж. Откраднали са гуми! Свалил ги от някой друг ауди и ги е случило на него. Ма как се е случило това, не знам. Ужас! Креми! Им тук са нещо ще гради ли това? Ти изгледа ли го на... Че нещо да играе. Празни, добре. Айде, добре, тук не е лошо. Ще фане гнезда и тия кенчетата. Имаме и бомба. Да паднат врътки. Децата, не знам нещо. Да, деца има врътки, две врътки да паднат, бе. Тия йоците няма Майко, да тия горе храна. в ляво йоц. Ето Дай бе, го. дай го бе, браво бе, добре. Браво, бе! Мали, Май тя продължава да... Иваче! Браво бе! Браво бе! Браво бе, Стефи бе! Чакай сега! Браво бе! Чакай малко! Ус! Чакай малко!
Макса, ще го хванем ли? Не, тя тази въртка ще е празна последната, но после мога да видим колко пари ще струва да въртиме. Той макса е много. Ама искам Той да го макса 12 000 ли на този лог, да? Да че им последния въртел. Празен. Я да видим сега колко ще струва въртката. A few moments later. Що става, Призи? Това се клипни. Има го, да, аз го играя вече. Търнал, много скамърска игра между На другото мен не ми бока. харесва изобщо. Много ми е скамчета игра, мачиха нещо. Ще взям патката. Само да не му изде тя накрая. И отцата и признана се захапаха още на първото изречение. Да. Добре. Стане ми много хубаво. Как бе? Много просто сме. О, яко да. То май ще бъде Гръб. Ясно. патенца. Не ми пука. Патенца. Не ми пука. Едно патенце още ни трябва. От тези с големите клюнчета. Оп, даде ги. Мали, то ще ги напомпи, бе. Чакай, това ще е хубаво, бе. О, Сев, това дай пари. Браво, бе! Ус! Браво, бе! Мале, той дали как ги напомпи, бе? Ще си хора. Браво, бе! После аз тия патки не са, бе! Стефи изяде голямата патка. 33 000 екс.